втората премиера на щанда на GSC Тръмпчи беше тази на обновения кросовър GS4+. След промените автомобилът е получил нова решетка пред радиатора с метална рамка. В двата и края са монтирани големите светодиодни фарове с две секции и една LED лента за дневни светлини. Релефната предна броня е разделена на няколко сегмента. Големият отвор за въздух в средата има подвижни жалузи. Отзад има тесен соб светлини и малък спойлер. Автомобилът е дълъг 4 метра и 71 см, широк 1,89 и висок 1,73. Между осието е 2 метра и 71 см. Задвижването вече ще става само от един 2-литров турбомотор с мощност 252 конски сили и 390 Нм максимален въртящ момент, куплиран с 6-степенна автоматична трансмисия.